Тялото ти не иска повече храна, то иска почивка. Да, точно така. Повечето от нас не преяждат от глад, преяждат от навик, от емоции или просто защото е време за ядене. А всъщност, едно от най-добрите неща, които можеш да направиш за себе си, е да спреш за малко. Да дадеш на тялото си отново време да се възстанови, да се прочисти и отново да влезе в ритъм. Затова препоръчвам нещо толкова просто, но много мощно. Това е периодичното гладуване. Не мъчителни диети, а ясен прозорец и време за истинска почивка на организма и храносмилателната система. Само 6 до 8 часа с храна на ден и 16 до 18 часа, в които пиеш само вода. Резултатите? По-малко подуване, повече енергия, по-стегната фигура и по-ясен ум. Ако вярваш, че понякога по-малкото е с повече ползи, напиши да в коментарите.